Колешката вече е нарязана, тя го е сложила, вече са вари там, ние още не сме. Ти искаш класическа музика? Да! Какво правиш? Седя си на телефона и чакам да ми изготвиш. Да ти изготвя? Да, днес е моя ден. Вчера аз готвих. Днес много ме се яде. Типична българска мусака. С таратор! Знаеш ли рецептата за мусака? Все пак си българин. Нали? Знам, че от картофи и кайма и яйца. Българин си. Трябва да започнем. Ще да дам някаква рецепта. Ти искаш класическа мусака? Да. Как да приготвите класическа рецепта за мусака с картофи, кайма и зеле? Точно така, Сандра. Продуктите, които ще ни трябват са 1 кг кайма, 1,5 кг картофи, 1 глава лук, 2 домата, 5 стърка магданоз. Магданоз не съм купила. За заливка ще ни трябва 2 яйца. Ти харесваш ли заливка? Мусаката ли е заливка, не е заливка? Аз нямам само думата част. Не, задължително желая да пробваш как се прави заливка. Не знам за теб, но аз не ям заливката. Мисъл, аз ям винаги от долната част. Това... мен по какъв начин ме засяга? Ами не, в принцип може ли малко аз да си хапа на края? Да, можеш, обаче задължително държа за заливка. Да, няма. Добре. Да я има! Тъпка е да загрея няколко сухани лъжици олио в дълбока тенджера и в тях да задуша една глава сетно нарязан лук. Ивана, добре. Прекъснах ти рецепта. Как ти казваш, ти на стола и панна? Да задуша една глава сетно нарязан лук. Сетно нарязан лук. Колешката вече е нарязан лук, тя го е сложила, вече са вари там, ние още не сме. Така че сметък трябва да го нарежем, трябва да го обелим. Защото аз съм единствения, който харесва да мериш лука. Да. Представяте ли се да се направя, като в миналото видео, свещи, само не оплетим от този път. Ами, между другото, тези от вас, които не знаят, бях направил свещи, едната беше от лютеница. Не питайте. Да се направя свещ от лук. Кой ще кажете? Йоана, съгласна ли? Йо, не! Така, вой! Вой! Аз мисля, че всички знаехме, че нещо ще стане в кухнята на Зара Турай. Като на бъдка ми... Ти не ги гледаш. Викам, че ще ги сложиш вътре. Няма, бе. Как ще ги сложа вътре? Тъй като каймата пуска много течност, а за нас е важно да я запържим, а не да я задушим. Най-лесният начин да изпарим течността по-бързо, е като разпределим каймата по този начин в краищата на съда. Блин, къде ти лайфа? Май трябва да си върна думите и да вземем по-големия. Наистина? Да. Имаш един голям тиган. Този е прав. Мислиш си, че не знам моите тигани, не? Да. Идваш в моята кухня и ми казваш, че не си знам тиганите? Да. Ако не си знае тиганите, мога ли да правя това? А? Не можеш. Именно. Не можеш да го направиш. Направи го. Напротив. Е, добре. Отворени сме в пистолета. Да. Всичко е в дим. В момента, виждаш ли мога? Не. Ядай пак. Тук съм. Виждаш ли ме? Едва. Майко мила. Аз смятам да сложа и останалата част от каймата. Смятам да използвам съвета на колежката Санда и да направя именно този кръг по средата. Докато каймата се запъжва, ще настържа два тресни домата на едрото ренде. Настъргваме домати? Може да ползваш домата с вместо настъргани домати.
Що може да изпълним домашния сок? Това е следващата стъпка, колежка? Се готвя в продължение на 15 минути, става мъмнотрофи, позлатива се и това е подходящия момент, който да добавя разтържените домати и подправките. Значи подправките и слам. Аз колко към сме? Колкото един настървен домат. А, да. Как ще го измерим това? Нямам търпение да ти пробвам какво ще ми изобретиш. Мусака по полица трябва да е. Аз не мисля, че трябва да е толкова дни. Аз мисля, че ти нямаш работа в кухнята. Ти сложи ли доматения сок? Та би се сложил доматения сок. Май да. Какво ще кажеш ти направя каша? Не. Що? Каша. Да, каша от... да. Не, той е трудно да става... Каша от именно, аз опитвам да те подготвя. Желая мусата. Да, може би, добре, кажи... Може би е каша, защото като се сложи във фурната, после ще се изпари вода. Не, ти не дей... В момента аз разбирам. В смисъл, няма какво да го коментирам. То ще стане прекрасно, то ще стане много вкусно. Въпросът е друг. Аз те подготвя, а ако не стане, какво ще кажеш, жена? Каша. Мусака е на каша. Готвила съм каймата с доматите и подправките в продължение на 10 минути и това е момента, в който добавям половин бръзка пресен магданоз, нарязан на сито. Магданоз, нитка да не сме здравословни. Само каймата с половин килограм картофи, нарязани на сито и купчета. Картофите, това не нарежем. Докато си режеш картофите, каймата ти ще загори. Няма бе, аз съм мутки пича. Слагаме картофите. Слагаме отгоре каймата с лука. Но какви са тия готварски умения? Как ги разпределяш? Кажа, от години ти се учиш. Hey Siri! Set a timer for 40 minutes. Your timer is set for 40 minutes. Ааа, днес какво работи? И понеже днес е моя ден да казвам какво да правиш, тия чини и после кой ще ги измие? А? Кой ще измие тия чини? Ти. Аз не. Mission failed. We'll get them next time. Понеже съм шефа днеска. Добре, ще ги оставя утре тогава да ги измие. Не. Имаме ли сделка? Не. Имаме. Не. Добре, окей. Okay. Не. Чао. Не. Чао. Чините. Ай, пак ще мим чини хора, миналият петък михме чини, а пак ще мим чини. Между другото, вторника на седмицата, която идва, т.е. на 14 април, Батко ви има рожден ден. Йееее! Да, ставам на... Става чичо! Ставам на 21. И понеже минаха годините, където аз трябва да чакам подаръка, аз трябва да направя подаръка. Затова, който от вас желая... подаръка ми ще... Не знам, че много от вас като се вземат от модната ми линия от мърча. Ще намаля всичко до 70%. Така че, който от вас иска, може да отиде да си купи нещо. И звъня на всеки един поръчал, така че нямам търпение да се чуя. Какъв е това лак тук, бе, човек? Не трябва ще се лакирам. Това е лак! Окей, малко... Малко е изгоряла. Мислиш ли? Не. Искаш ли бе заливка? Не. Малко може би трябва да работи. Оставам ни да приготвя заливката. За целта 200 грама кисело мляко. Изсипвам 2 щипки сода и разгъртвам докато шупне. Да шупне означава... Чакай. Ти знаеш какво означава да шупне? Много ясно. Какво означава? Добре. Аз може ли да помоля за нещо? Какво пак? Може ли кашкавал малко настървен отгоре? Тука? Да. Окей. Okay. Айде, скуткиш. Нищо. Бак повер. Да. Бак повер не е сода. За кого говорим трябва сме? Връщам мусаката обратно. Може ли да го заливка да се запече? Колко минути означава това, колешки? Ко трябва да се дъпка постоянно да гледам?
Милана! Айде, бе! Какво мислиш? Първи впечатление? Първи впечатление, че не е допечено отгоре, но няма проблем. Ма не, това печено е... Заради кашкавала може би не може, защото няма месо да... Добре, вече искам да го пробвам. Айде. Чакай, литература колко от 10? Що ти го пробваш? 7, понеже краставиците са ненарязани. Не, нарязани са! Нарязани са просто, бебе. Няма как една краставица да е колкото главата ми голяма. Що? Но честен, че това е супер. Добре, добави ми още една точка. Ако сложи малко село после... Добре, хубаво. Момента на истината. Без да лъжиш. Имам чувство, че е лазаня. Обаче е много вкусна. Да, добре. Наистина! Но ти много добре лъжиш, бе, браво! Не, наистина. Давам 9,5 от 10. Да, бе. Да. Чай аз да е по... Според мен не, че не е изпечено, просто е много... Това отгоре е заради кашкава, е толкова по-втечно. Ова. Вкусно е, нали? Виж как тук остава от кашкава. Да, готино. Аз не мисля, че не е изпечена, просто е заради кашкава. Много е вкусна, нали? Хора, какво става, бе? Харесва ти? Светлината ли не е хубава? Да. Чай се преместя заради светлината. Аз бях прекъснат заради светлината, но не мога да разбера. Мисля, че имам втори успешен епизод на Зарко готви. Музака! Подред! Не си. Хора, само секунда. Това е уникално. Даже съм способна да дам 10 от 10. Много ясно ме чуе. В кухнята на Зарко я всички дам 10 от 10. Добре разбраха. Хора, това е за вас. Остави чиниката тук. По някакъв странен начин ми харесва, че има кашкавал отгоре. Аз за първ път чувам такова нещо. И ти харесва заливката сега? Разбира се, че ми харесва, аз съм я направил. 20 години по-късно вече обича заливките. Да, жур, да. Не, мисля, че е точно изпечена. Да. Връщаш се думите назад? Да, май ще е 10 от 10. Много е вкусна и мирише уникално. Ако искате още слайдици, но... Ако ви е харесало видеото, харесайте видеото. Ако желаете, абонирайте се. Абонирайте се за Йоана. Ако не сте гледали нейното видео, тя ми готви моята любима храна. Няма да повярвате каква е. Според мен ще повярвате. Така че ако желаете, гледайте нейното видео. И още веднъж всичко е намалено в моя сайт на мърча ми. И ако желаете, може да ми помогнете да стигнем до 50 000 абонати. Да! И в TikTok. 100 хиляди. Чедове, може да сме достигнали. Айде. Айде! Ако трябва да съм честен напълно, не ми пука много за цифричките, не ми пука за хората, които гледат, т.е. вие, хората, които в момента гледате. Цифрички са просто някакъв, как да кажа, в кавички трофей. Еее, 9. Почти 100. Та. Да, ако желаете, може да ми помогнете да стигнем до 50 000 абонати. Да! Съм изключително благодарен. Да! И ако искате, последвайте ме в TikTok. Да! И ако желаете, харесайте видеото. Това е всичко от нас. До вторник. Peace. Много ще е видеото ми. Много. Не с мами, много. Се ще намеря някаква гигантина. Това нормално ли? Да! Направи, чао! Добре, окей. Чао!